Предния път започнахме нещо много интересно. Вече имаш сглобен робот, ето го и него, само че този робот за сега не може да прави нищо. А само да стои на масата и да си го гледаш, то не е работа. Затова ще го научим на това-онова. Първата ни задача за днес да сглобим и програмираме робота така, че да не пада от масата. Поне да си стои, да не вземе да падне. Виж какво имам предвид. Пускаш робота, той тръгва по масата, върви. Опа! Разбира се, че масата свършва рано или късно и робота прави крачка назад, завърта се на 180 градуса и продължава в другата посока, до другия край, до другия ръб на масата. Хайде сега да видим как ще стане това. Първо трябва леко да променим начина, по който е сглобен. Всъщност, трябва да сменим мястото на ултразвуковия сензор. Показвам и обяснявам. След от тези части, които виждаш на екрана, ще прикрепим звуковия сензор така, че да е насочен надолу. Ето, виж къде го прикрепвам. Към предната част на шасито, обърнат надолу към повърхността на масата. По този начин роботът ще разбере кога е стигнал ръба на масата и ще спре преди да падне. Припомням набързо и как работеше ултразвуковия сензор, че едно ли две ли бяха. Ето го и сензора. Едното око, ето това, нали, излъчва сигнала, другото, ето това, то пък приема сигнала. Трябва да монтираш така, че да има разстояние, в което звуковата вълна да се разгърне, отрази и приеме. Така че за по-сигурно, дай да го монтираме на височина около 7-8 см от масата. Крепежа е готов, монтирам тук и сензора, така, само внимателно. Значи само внимателно, че нали ще тестваме този робот, ще види ли края на масата. Ами ако объркаме нещо и вземе, че не го види от първия път този край на масата, здраво завивай винчетата, за да е всичко стабилно. Така, готови сме. Свързваш и сензора към контролната платка и вече съвсем сме готови. Толкова по сглобяването. Започваме с програмирането. Свързваш робота към компютъра. Така. Стартираме програмата, припомням, че с теб използваме M-блок и се уверяваш, че свързаното устройство е микроконтролерът на твоя робот. Важна стъпка тук е да свържеш устройството с компютъра. С кабел я свършихме тази работа, действай и през средата. Така имаш и потвърждение, че всичко е свързано. Сменяш режима на Upload, за да можеш да качиш програмата, която ще напишем, да извадиш кабела и да пуснеш робота. Как ще съставиш програмата? Самата среда за програмиране едва ли ти е напълно непозната. Напомня много на Scratch, с който работиш в училище. И така. Първо ти трябва нещо, което ще е сигнал за начало на програмата. В случая казваме това да е събитието натискане на бутон А. Ето го блока, така какво искаме да стане, да започне роботът да се движи. Само че блоковете за движение тук просто ги нямаш. Те трябва да се добавят. За да можеш да програмираш шасито с контролера и сензорите, ти трябва да добавиш през Extensions, ето MBOT 2 Shield, ето го, така, и ще ни трябва и ултразвуковия сензор. Айде да го добавим и него. Готово! Така, програмата ни започва с движение напред. Показах ти как искаме да се движи робота в началото на видеоурока. Използвам втория блок, в който няма зададени секунди, защото знам ли колко е широка масата, по която ще се движи. Затова задавам скоростта, с която роботът трябва да се движи, преди да се случи нещо друго. В случая ще го спре ултразвуковия ни сензор. Тук ми трябва ето този първи блок. За да заработи цялата логика, вземам блок за условие. Ако нещо се случи, нека движението на робота се промени. Какво трябва да се случи? Ако ултразвуковия сензор види нещо на повече от 20 см, тогава движението да се промени. Добре, променям 50 см на 20, добавям ултразвуковия сензор и какво стана сега? Когато роботът засече нещо на повече от 20 см, това всъщност е разстоянието от масата до пода, за това и беше много важно на къде ще гледа сензорът. Тогава искам да се случи нещо. Искам роботът да отиде 1 секунда назад. Ето ми го блока и да завие наляво. Добре. Това искам да продължава през цялото време, затова и ограждам кода с блока за повторение forever винаги. Това, което искам, е роботът да обикаля от единия край на масата до другия. Променям градусите тук от 90 градуса на 180 и сме готови. Не забравяй само да си качиш програмата на робота. Ето от тук. Upload. Готови сме. Остана да тестваме. Слагаш робота на масата и се уверяваш, че има достатъчно място, за да се движи. Натискаш бутон А и ето го, тръгна. Оп, малко назад и се завъртя.
работи. Не само, че работи, ами направо идеално работи. Идеално работи. А робот, който работи, се казва роботи. И така. Днес ти се справи прекрасно с тази задача. Вече знаеш как се сглобява робот, знаеш как да го свържеш към компютъра и как да прехвърлиш код от компютъра към робота. Давай напред, имам още интересни неща за показване.